Ще правите ли зелени? Да. Какво по-точно ще правите? Домати, чушки. Не. Защото съм пенсионер и нямам възможност. Не, аз не правя зелена. Не. Не правя зелена. Няма да правя, нямам пари. Много. Какво ще правите? Първо домашна ракийка, мускатова там бургаска, после корнишони си правя 50-70 буркана, сега съм си направил слънчеви, в айто сате, пипер си печа 20 кг за чушка бюрек, зелен боб си правим на буркани етики рам. Откъде сте? Родом съм от едно село Алтимир до Бяла Слатина, ама гаджето ми е от Айтос. Какво правите тук на женския пазар? Минах, защото знам, че е най-евтиния в цяла България. Да го разгледам. Казвам се Красимир Христов. Бил съм учител по френски, като свърчи френския 1991 година, направих 25 свине майки. На френския «Je s'occupe avec les porcs». Смятате ли, че цената отговаря на качеството? Не съм сигурен в произхода. Най-вероятно повечето е внос. Не са български домати, краставиците и изобщо плодовете и зеленчуците. Познавам някои търговци, от които пазарувам. И обикновено предимно от тях пазарувам. Но не навсякъде стоката е качествена. Ами, нека първо го съгласувам с редакторката, за да...